Цецо, дай бе! Ах, не ги стреляш тук. Тук бяха добре, бе. Цецо, що не ги стреляш, бе? Не мърдай. Няма да стрелям. Набират. Тройката. Много че. Нищо, нищо. Не, една зима. Браво, браво, браво. Браво, Цецо. Браво, Цецо. Браво, Цецо. Виждаш ли го долу от предкоса? След двойката. След двойката идват вени по-ниско. Много ниско са тия. След двойката. Или поне така изглежда. Па гъските глеко, брат. Ето ги, ето ги, ето ги, тука, тука, тука. Тука, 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 тоше. Стой, стой, стой. Гледай, ги, гледай. Се пиши много. Ей, Генал, Една бойка, бойка.
Ето. Това е вече място. Използвайте клирът. Не ми е студено. Хубаво е, доста дебело е. Ааа, ще го мрежа направо с него, че. Не, ти това се имат на 10 долара на маля. Така, я дигни малкото. Да? Да. Тя родина на майка му да е бачи. Тя не са болни от чапа, знаете. Нашите бурга са болни от чапи. Let him make a fool out of him. He won't have nothing to take to the wife's side.